Здравей, представи Здравей. се, откъде си, как се казваш, на колко си години? Казвам се Александър, на 19 години от Плевен. За първ път ли беше на бригада в САЩ? Да, първи. И трудно ли се реши да заминеш? Не, аз бях решил още от предната година. Сам ли беше или с твои приятели? С двама мои приятели. Сега ни разкажи малко повече за това, къде си бил и какво си работил. Значи бях в Северна Дакота и работех в ресторант като готвач и помощник. А успя ли да си намериш втора работа? Не съм ми опитвал, защото получавах достатъчно часове. Как ти се стори американския живот като цяло? Ами доста по-различен от тук. Забавно е и интересно. А би ли се върнал там, ако имаш шанс да го направиш отново? Да. Какво е най-запомнящото ти преживяване оттам? Пътуването след края на работния период беше най-забавното. Разходки, Къде пътува? поми. С целия щат. До столицата, до по-големите градове. Разглеждахме. Откъде разбра за нашата фирма? От приятели, които са ми говорили, че са пътували и са останали доволни. А ти остана ли доволен от програмата като цяло? Да, затова се и връщам пак. Страхотно. Какво би казал на нашите студенти като твоя лична препоръка за тях, за тези, които се чудят да заминат или не? Да дават смело, няма да съжаляват. Връща се всичко, което си дал и е много забавно. Браво, страхотно, благодаря ти.